Гледат това видео с лак начало. И това видео го правя в Random World, който е с читове. Само за да ви кажа, че започва нещо наречено поне от мен Вайнуик. Или тоест, през тази седмица, която идва, която вече започна от днес, защото днес ще кача това видео, която започна от днес тази седмица, ще качвам всеки ден по едно-две видео, които са по 3 секунди и се държат хумор в тях. И предизвиквам някои хора да направят това. Например, първоначално, като първо предизвиквам Асен да направи това и брат ми да направи това. Имате цялата тая седмица, следващата седмица, правете го когато искате. И да, днес ще кача още едно освен това видео и ще снимам още освен това видео. Тъй, че насладете се на седмица пълна с лафове и гафове.